И здравейте хора, аз съм Дими и сега ще играем Dino Hunter. Както правите в миналия епизод, убихме ония, дето толкова ни тормозеше. И сега малко ми остава и ще се бия също това и ще ни даде 36200. Да започваме да събираме пари, че да апгрейдне още едно нещо. Така много не мога ги видя. Да, сега се връщам от училище. Абе, ей! Умря! Не ми бяга, бе. Явно, че избяга. О, какъв брутал само. Аре, какво стана? Оправи се на това. Са пък и това ли? Иска да го заостря. Ще убиваме тези малки дръвници. Стой, бе! Как летят, като ги оцеля. Давай, бе, давай, давай. Тия, що ли ме нападат? Лети! Часът е 12, аз не надежда Димитрова. Върховният административен съд отмени решението за машинно гласуване. Къде то да трябва да направя да го лангшотна? Ланшот не трябва да го ланшотна. Добре бе, брат. Как сега да го убия? Ай, точно ще убия. Малко да помисля. Те ли трябва? Добре, уби го. Аз го лъншотнах, но защото другите не искат да ги лъншотнах. Дай пак се пробваме. Малко ми е странно. Айде, той ще го целя в кръка. Да видим там лапали, както се наричат техните. Ако само ме в кръка.
той е Доналд, много е... Абе, просто, пичове, аз това не го разбирам. И това най-много. Нещо там. Айде малко за това. Не сме играли от това отдавна. Бърт и Гът. Пик и елефант. Фиш и туде. Хипо и туде. Кау и зебра. Снейк и кет. Snail и хипо. И спайдър. Гати. Ние не сме пробвали спайдър. Така. Рабит, зебра, мънки, дали с мънки дог. Мънки дог. Много стил. Добре. Костенурка, жираф. Орел куче. What? Така, сега да потърсим пингвин, клирон, хамстер с лъв. Овца с птица. Кенгуру, дък. Дък с лян. Шарк. Чакайте се. Смятам да приключвам. Смятам да приключвам клипа. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип.